Нямането тогава на тези две агенции в една мегаструктура, как ви звучи? Ако човек не знае на къде е тръгнал, със сигурност ще стигне другаде. Командвал съм ведомството и с 4000 души, и с 3000 души, с 12 000 души. Той в момента е така. Имаш две агенции, има замминистър, който отговаря за тях. За служители няма значение какво ще имат картите. Но стреса, шума в системата и възможността тя да не тръгне с месеци и с години е голяма. Аз предполагам, че има сделка. Финансов министър, за да остане финансов министър, се харесва на ДПС, чрез Йордан Цонев, прегръща ги неговата идеята. Певски да стане зад гърба му. За обединяване на той е лансиран, ще от много години. Така, за да ги спечели зад гърба. След като ще отиде при Борисов и ще каже, вие ме оставете, пък аз няма да я приложа тая идея. Ще бъде реформа, но не така, реформа, но не сега. И, бетонирайки их двамата да си остане. А възможно да направят глупостта, да тръгнат по този път и да се чудат после как да го спрат. А има ли проблем с приходите и събираемостта, че все пак Разбира се, че има, но те пък казаха, че няма. И сега излиза, че понеже вие сте директор на агенцията и сте добре с приходите, затова те сменяме. Виждате колко е смешно. Нямаме проблеми с приходите, ама решихме да правим реформа. Защо? Когато нещо работи, не се пипа. Но не пречеше вместо да правят реформи да сменят ръководството. Те за сега точно това са направили. Като не харесваш някой, смени го. А не цялата система да вкарваш в стрес. Голяма грешка, но нека да я правят. Властта е тяхна. Благодарим ви много за